Отборът на професионалната гимназия по земеделие Христо Ботев участва за трета поредна година в състезанието Млад фермер. То се проведе според регламента в няколко модула в сферите на механизацията на селското стопанство, животновъдството и растениевъдството. Аз се радвам, че ние отборно заехме 7-мо място от 22 отбора, като в дисциплината млекодобив заехме първо място. И в професионално направление животновъдство второ място. При провеждането на това състезание за пореден път ние доказахме, че в професионалната гимназия се извършва качествено обучение. За това говорят и резултатите. Смятам, че едно седмо място за нас така е доста висока летва, но смятаме, че за напред резултатите още по-добри резултати ще постигнат нашите ученици. Абитуриентът Стойчо Костов, който се върна с златен и сребърен медал от Карнобат, ще представя земеделската гимназия в националния кръг на Млад фермер в Добрич след месец. Състезанието се организира от Министерството на образованието и науката в партньорство с Аграрния университет в Пловдив.